Един празничен ден Тошо и Нона бяха отишли на сбор в Елидже. Над вечер, когато вече щяха да се връщат, те се намериха с Алекси и Милчевски и докато се питаха кой как ще си ходи, зададе се каруца с звънци и в нея видяха Галчева. Той се връщаше от града и не очакваше да ги намери тук. На всички се искаше да останат наедно и тъй като вече се мръкваше и повече не можеха да се бавят, решиха да се прехвърлят всички в каруцата на Галчева. Нона остави кабриолета си на Морада, качи се и седна до Галчева. Пред тях седнаха Милчевски и кметът. Тошо беше се забавил в кръщбата и като намери всички места заети, качи се отпред до войника. «Той място е добро за мене», утеши се той. «Ще караме с момчето конете». Замръкнах още докато бяха в село. Не се бояха, че ще закъснея, защото Сеново не беше далеч, пък и месецът, още розов и неогрял, както трябва, се показа вече по средата на небето. Вън в полето взеха да ги настигат каруци, претоварени с моми и ергени, които си отиваха. Ту от едната, ту от другата страна префучаваше някоя каруца, конете бясно се мятаха, ергените се провикваха, а момичетата червендаристи с златни пендали на гърдите пееха раздрусани наляво надясно. Едва преминаха едни каруци, други се задаваха отзад и също тъй с трясък, с викове и с песни отминаваха. Гъст прах се вдигна и се застоя над пътя. «Че такова той, ние ще се задушим тука», извика Милчевски. «Защо да гълтаме този прах? Друг път няма ли?» «Има един път, на тая страна, но той е далеч», обади се Тошо. «А нататък е границата, ея де, вижда се». Галчев погледна нататък, на където показваше Тошо. «Ако искате, можем да минем по границата», каза той. «Там е чисто и пътят е по-хубав». «Наистина», зарадва се Нона. «Ура! Оттам ще минем! По границата ще минем!» Милчевски и Тошо също се съгласиха. Само Алекси някак недоверчиво каза. «Бе то да сме по-далеч от границата, по-добре ще». «Не, не, от тук ще мина», настояваше Нона. «Бай, Алексе, ти какво? По границата, по границата!» «Хубене, карай към границата», заповяда Галчев на войника. Обърнаха каруцата право към север и месецът, който от розов беше станал жълт, остана сега зад тях. Тръгнаха и с един дол, тъй плитък и с такива равни брегове, че не приличаше да е дол, а като че на това място полето малко беше се вгънало. Пътят слабо се белееше отпред в тъмнината. Милчевски и Тошо още обвиняваха Алексия, че се е боял да мине по границата. «Защо ходихте в града?» попита Нона Галчева. «Изпратих майка си». «А, тя отиде ли си?» очуди се Нона. И като се понаведе поблизо към Галчева, добави: «Какво каза? Не давай дума да се каже, нали?» Галчев махна с ръка. «Стари хора, какво да ги правиш? Каквото решим ние, то ще бъде. А когато всичко се свърши, и тя ще се съгласи». «Нали? И аз тъй мисля», зарадва се Нона. Колкото повече навлизаха в дола, толкова той ставаше по-дълбок и по-тъмен. Бреговете му се изправяха високи, стръмни, белееха се скали. Един завой преграждаше дола като със стена и там, на самия връх, се виждаше малко бяло здание. То беше български пост, а насреща през дола беше румънският. Не бяха по-далече от 200-300 крачки от постовете. Каруцата спря. Галчев слезе и тръгна пеш нагоре из баиря, за да предупреди войниците. За пръв път пътниците усетиха мразовитият лъх, който идеше от границата. Притаиха се и се умълчаха. Галчев се виждаше до някъде нагоре из баиря, след той се изгуби в тъмнината. Мина се доста време. Изведнъж един силен, грозен глас, едно страшно заплашително «Стой!» екна отгоре от към поста. Тощ час глухо и по-далече се чу гласът на Галчева, който викаше: «Ганьо Иванов! Аз съм! Ганьо, аз съм! Аз съм Ганьо! Подпоручика! Подпоручика!» Часовият, както се виждаше, не беше познал Галчева, но никой не се съмняваше, че те скоро ще се разберат. Но ето, че второ, също тъй грубо и страшно «Стой!» се раздаде.
обади се и часовоят от румънският пост. Неговото стой не беше отсечено и късо като на българския, а тънко провлечено издигаше се на високо в нощта. Калчев все се чуваше да вика тревожно настойчиво. Положението ставаше лошо. Ако часовите извикаха още веднъж, за трети път стой, след той вече щяха да стрелят. Милчевски стоеше като втрещен с изпъкнали очи. Нона беше се хванала с две ръце за каруцата и загледана нагоре към поста, готова беше сякаш да скочи. Алекси свезе, отиде малко на страна и приседна на земята. Времето, което се измина тъй, не беше повече от няколко секунди. Гърмежи не се чуха. Напротив, чу се гласът на Галчева, по-равен, по-спокоен. След малко отгоре от кампоста някой извика: «Карайте насам!» Каруцата тръгна полека нагоре. «Ето какво е границата», каза Алекси, като се качваше. «А защо ви казах да сме по-далеч?» «Че може ли тъй да не познаят офицера си?» каза Нона. Милчевски пребледнял, мълчеше и Тошо. Само Хубен се усмихваше. Като се качиха горе на поста, намериха Галчева да се разправи още с войниците, после доде при тях. И излезе, че часовоят същия той е Ганю Иванов, името на когато всички бяха научили, недочувал и зато и не познал изведнъж Галчева. «Нищо, нищо, добре, че се свърши благополучно», говореше Алекси. «Такова той», проговори Милчевски. «Ако беше казал още веднъж стой, а, Галчев, ако беше казал още веднъж стой, какво щеше да стане?» «Щяха да ни направят на решето, той щеше да стане», каза Тошо. «Аз не разбирам, как може тъй», сърдеше се Нона, «да не познаят своя офицер, може ли?» Галчев каза още нещо на войниците, качи се и тръгнаха. Минаха покрай румънския пост, пред който стоеше и часовоят, след той каруцата затрънка надолу по границата. Като се отдалечиха и се намериха сред полето, всички се поотпуснаха и се разгълчаха. «Бай, Алекси, ти защо слезе?» смеше се Милчевски. «Аз кай ще сляза малко. Защо слезе, а?» «Слязох, защото бяха ме заболели краката да седа на едно място», каза Алекси. «Не е такова, той. Разбира, че ще стреляте да бъдеш на ниско, да те не ударят. Знам те аз тебе». «Не е вярно, какво приказваш ти? Такво с нещо не съм помислил». Месецът стоеше на същото си място сред небето, но беше побелял, чист, светъл и лееше тиха бяла светлина. До някъде ясно се виждаше наоколо. Тук жълти стърнища или гъста суха трева, там някоя уединена нива с кукуруз. По-нататък всичко се сливаше в една бяла млечна мъгла и ако от полето много малко се виждаше, небето беше просторно и светло. Никакъв звук не се чуваше, никаква жива душа не трепваше. Дълбока безмълвна тишина цареше навред, като в някаква пустиня. Само лъчите на месеца изкряха и се чупеха като сребърни жици. Беше станало доста късно и от време на време полъкваше хладен, мощен ветрец. «Малко остана, щях да скоча да видя какво става», говореше Нора. «Какви са те с работи? Но ти не трябваше да слизаш. Друг път няма да слизаш, не искам. Ще си стоиш при нас». «Добре, добре», усмихваше се Галчев. «Не ти ли е студено?» Той разгъна шинела си и го хвърли върху нейните и своите колена, после погледна към месеца, като че искаше да познае кое време е, и каза: «Майка ми трябва вече да е стигнала и да си е вкъщи». «Е, майка ти не ме хареса, нали?» пошепна Нона. И тъй като Милчевски, Алекси и Тошо се разговаряха високо помежду си, Нона се понаведе към Галчева и му каза: «А от дома чакат годиника ми. Има писмо, че скоро щял да дойде. Много късно. Аз ще избягам същия ден при теб, да знаеш». «Добре, добре», продължаваше да се усмихва Галчев. Той поиска да завие по-добре Нона и ръката му срещна под шинела нейната. Нона хвана ръката му и я задържава в своята.
А, каква нощ! Каква месечина! Заговори възторжено тя. Може ли да се пее тук? Ще запее. Не, по-добре да си мълча, каза тя. Облегна се на рамото на Галчева, погледна към месеца и се усмихна. Милчевски, Тошо и Алекси все тъй високо се разговаряха. Мина се около четвърт час. По едно време Галчев извика на войника. Спри, хубене, спри, спри! Едва позатихна шумът от колелата и някъде отпред, пак тъй тънко, проточено и високо се чу. Стой! И както по-рано, леден ужас полъхнал той глас. Намираха се пред румънски пост. Галчев стана прав в каруцата и високо извика на румънски. Мъй баете! Ай, че е луколотенанту, българ! Момче, тук е български поручик. Галчев повтори това 2-3 пъти, след той седна в каруцата. От срещната страна не се чуваше вече нищо. Значи войникът трябва да ги е чул и е разбрал кои са. Но едам каруцата се подвижи с няколко крачки, пак същото «Стой!» процепи нощта. Галчев стана прав и извика. «Мъй баете! Ай, че е локултален ту, българ!» От към поста, откакто по-рано, никой не отговаряше. «Хай да се не види макар!» ядоцваше се Алекси. «То човек не разбира ли?» «Втори път извика стой!» пришепна Милчевски. Но Галчев, който стоеше прав и навярно виждаше по-добре, беше спокоен. Той седна на мястото си и каза: «Карай сега, хубене, полека!» Никой не се обади вече. Никой не ги спря. Но нищо и не виждаха. Изведнъж като из земята израснаха белите стени на един пост, огрен от месечината, тук пред тях светна нож и едно усмихнато лице с черна рогата шапка се показа. Румънският часовой, който беше викал преди малко и който сега съвсем не изглеждаше страшен. Галчев го попита за техния офицер, после запали цигара и запуши. Някакво недоверие, което идеше от преживения страх, караше Алекси и Милчевски да бъдат прекалено любезни с войника. Колкото можеше да говори румънски, Алекси обясни, че са били на спор, че са закъснели, че времето е хубаво, но е все суша. «Аз съм кмета на Сеново», каза той. «Аз пък», обади се Билчевски и показа с ръка към гърдите си, «аз съм шеф депоща в Сеново, шифачем инспекцията на граница». «Бине, бине», усмихваше се войникът. Тръгнаха пак напред и когато се отдалечиха, прихнаха да се смеят всички. «Фачем инспекция на граница», смеше се Алекси на Милчевски. «Като не знаеш защо, барем се обаждаш». «Защо? Таковато и не ли тъй?» «Ти ли правиш инспекция?» «Инспекцията я прави Галчев, а ние сме дошли само да берем страх», каза раздразено Алекси, като си спомни колко премежите бяха прекарали. Нона беше се облегнала на рамото на Галчева и се усмихваше. Месецът огряваше кръглото й лице и го правеше бледно и бяло. Очите й, заобиколени от гъсти мигли, се тъмнееха. Тя имаше много заказване, а мълчеше и само се усмихваше. Никога тя не се чувствала тъй щастлива. Тая бяла тиха нощ, тия непознати и пусти места, огрени от месечината, белият път, който лъщеше и лъкатужеше пред тях, всичко той се струваше като някой чуден, фантастичен свят, създаден само за да бъдат заедно с Галчева, да пътуват тъй наедно с него. Тя стисна ръката му и прошепна. «Нали ми обичаш? Кажи, че ме обичаш. О, колко много те обичам аз!» Тя отпусна глава на рамото му и затвори очи. Сърцето й приливаше от радост и щастие. И тъкмо защото се чувстваше тъй щастлива, тя усети страх от бъдещето и се замисли, спомни си за майка си, после за Гърдя. «Знаеш ли, че Гърдя ще оздравее?» пришепна и Галчев, и Нона потръпна от някакъв суеверен страх, като разбра, че докато бяха мълчали и той и тя, бяха мислили за Гърдя. «Един доктор от болницата ми каза, че бил добре и скоро ще ли да го изпишат?» Нона не каза нищо.
Каруцата възлизаше по една малка стръмнина и тишината, която настъпи, накара Алексия, Милчевски и Тоша да прекъснат изведнъж разговора си. Галчев, обади се плахо Милчевски. Такова той, какъв пост има сега? Румънски или български ли? Сега пък на какво ли ще налетим? Каза същото и тихо Алекси. Наближаваме наш пост, каза Галчев. Той се погледа наоколо и прибави изненада. Че ние сме дошли до него. Поста е и тука. И наистина каруцата излезе наравно и веднага пред тях се показа под китка черни дървета малката къщичка на поста. Никой не се обади оттам. Никой не им извика да спрат. Помислиха, че войниците са заспали или че всички са се прибрали вътре и зато и не ги виждат. Додоха до самия пост. Изведнъж пред него се мярна войник с пушка. Хумен спря каруцата. Кой е там часовой? Попита Галча. Аз, господин подпоручик. Димов, Пеньо Ангелов. А, Пеньо, ти ли си? Защо не се обаждаш? Познах ви, господин подпоручик, отговори весело войника, като се усмихваше. Аз още отдалече по звънците ви познах и по каруцата. Излезе и старшият на поста. Галчев заговори с него. И в секрет ли имате? Очуди се той по едно време. На коя страна? Към дола, господин подпоручик. Виж, това не е добро, каза Галчев, като се обърна към пътниците. Може войниците да не ни познаят и да ни направят нещо. Секретните постове от двама или трима войника се поставят на някое затулено и скрито място. Войниците се пазят да не ги забележи някой и отиват на поста вечер по тъмно. Тук, на тая граница, тия постове ги поставяха по ония места, където най-често минаваха контрабандисти и бегачи. Излезе, че старшият на поста знаеше къде е секретният пост. Галче веднага го изпрати напред да намери войниците и да ги предупреди. Когато старшият вече не се виждаше, Галчев каза на Хубена. Хубене, карай сега полека и да внимаваш. Това предупреждение и тая предпазливост сковаха изведнъж сърцата на пътниците. Ами ако старшият не намери войниците и ако те ги вземат за контрабандисти, за каквито бяха излезли да вардят и се нахвърлят отгоре, всички мълчаха и се оглеждаха наоколо. От време на време извежда подрънкването на звънците се разливаше лекият и също тъй звънлив смях на Нона. На нея ни беше и страшно, и весело. Мъжете мълчаха и се оглеждаха наоколо. Огрян от месечината, потънало в тишина, полето приемаше тайнствен вид, като че навред се спотайваха опасности. Някъде високи бурени се клатеха и тъмнееха и на пътниците се струваше, че са хора. Някъде се чуваше сух провлечен шум, а след малко се виждаше нива с изсъхнал кукуруз, сред който някой лист пошумяваше. Изведнъж се показа някакво бяло петно. То се движи, иде насам, пораства и отведнъж се разбра, че е старшият на поста. Е, какво, намери ли ги? Попита Галча. Намери ги, господин подпоручик. Каза им, че сме с каруца. И с звънци, засмя се Нова. Казах им, господин подпоручик. Галчев освободи старшия на поста да си върви. Каруцата бавно и предпазливо се движеше напред, поиздрънпаше някое звънче. Нона, облегната върху рамото на Галчева, щом видеше проточеното от страх лице на Милчевски, захващаше да се смее. Гледаха на всички страни, но где бяха войниците от секретния пост, не можеха да разберат. А пък легнали някъде в тревата, войниците навярно ги следяха и наблюдаваха, докато минават. Най-после, за голямо облегчение на всички, каруцата остави границата, отби се и тръгна навътре по един път, който щеше да ги заведе направо към Исьоренския чифлик. Но макар че оставиха границата, трябваше да се мине доста време, да се отдалечат достатъчно и чак тогава да се отпуснат и разприказват. След малко се показа на месечината като дълъг бял пояс, каменната ограда на чифлик. Брестът се тъмнееше неподвижно, като че беше задрямал, а под него се белееше къщата. Чифликът не беше по-далеч от 200-300 крачки. Каруцата спря
и всички зарадвани слязоха на земята. Мъжете запушиха и загълчаха. Слава Богу, отървахме се, каза Алекси. Такова той още веднъж не ми трябва да ходя по границата, призна се чисто сърдечно Милчевски. Вачем инспекция, а? Дразнеше го Алекси и се смееше. Но настоеше на страна и гледаше небето. Месецът оставаше зад нея, тя гледаше звездите над Баира на изток и, както винаги, едно чувство на успокоение, една сигурност, че от дома си я завладяваше. И все се струваше, че тия познати звезди, от същите тези места, на които тя беше навикнала да ги вижда, и кимат весело и казват: «Здравей, Ноне!» «Я чакайте!» извика Алекси. «Слушайте! Вълк вие!» «Не може да бъде!» каза Тошо. «Вълк по това време!» «Не, вълк беше! Чух го много хубаво!» «Ей го пак! Слушайте!» От към север, някъде отвъд границата, където небето беше тъмно и нямаше звезди, се чу издебело и проточено вълчи вой. Издигна се, развя се страховито и отведнъж секна. Стана толкова тихо, че се чу как прошумяха наблизо изсъхналите тръни. Полъхна остър хлад. «Да те вземе, мътната да те вземе!» каза Алекси, като махна ядосено с ръка нататък, отдето се чу вълкът. «Чук и малко страх, брах, тази нощ, че сега и от тебе!» Всички се засмяха. Почакаха, ослушаха се още, но вълкът вече не се обади. Кучетата от чифлика лаяха. Тоша и Нона си взеха сбогно от всички. «Прекарахме много добре. Аз съм много доволна», говореше Нона и, за да я чуе само Галчев, добави: «Аз съм много щастлива». Тя и Тошо се тръгнаха към чифлика. Като се върна на поста, Галчев не си легна веднага, макар че вече се съзоряваше. На другата вечер той също тъй стоя до късно, беше някак особено възбуден и весел. А като прекара през ума си всичко, което беше му се случило през деня, той не намери нищо необикновено. Както винаги беше слизал в Сеново, срещал се беше с кмета, с Милчевски. Приказваха, играха на табла. Но Галчев си спомни, че през всичкото време той беше си мислил за Нона и разбра, че от тук именно идеше тая веселост, това чувство на безпричинно на пръв поглед щастие, което непрекъснато го държеше. Той сега си мислеше за Нона. От къснични мисли, бързи, променливи. Често ставаше и захващаше да се разхожда из стаята, гологлав с разкопчена куртка, спираше се срещу отворения прозорец и се усмихваше. Сънливо и тихо пееха щурци, някъде по-далеч се чуваше да лае куче или прогърмяваше каруца. Понякога пък се чуваше глас, който не се знаеше от що и отде иде. Сякаш самата тишина проговорваше. Галчев дохожда до самия прозорец. Тъмнината, която е затворена в рамката на прозореца, отначало е еднаква, но после се разделя на две. Горе е по-светло и тук там е греят звезди, долу е тъмно и черно. Това е полето, което се простира чак до хоризонта. Галчев започва пак да се разхожда и след малко, като държи ръцете си в джобовете и се усмихва, спира поглед върху книгите на масата си. Отначало като че нищо не вижда. После една дебела тетрадка, неподвързана, зле съшита, се отделя от другите книги. Той посяга, издърпва я и едновременно с това сяда. Тая тетрадка е дневникът му, който той редовно води от някое време насам. Както е добре разположен и не му се спи, най-добре ще бъде да запише нещо в дневника си. Цета е усмихнат, той взема перото и се приготвя да пише. Но за да се види на коя дата се е спрял последния път, обръща на отвъдната страница. Неволно той се зачита там, обръща още 3-4 страници назад и пак се зачита. Той оставя перото и решава преди да напише нещо ново, да прочете онова, което беше писал през последните дни. И ето какво прочете там. Събота, 24 август.
присъствах днес на аутопсията, която лекарят направи на убития при Хикс, контрабандист. Аз познавам няколко души от Сеново, които се занимават с контрабанда. Показа ми ги моят предшественик. Те не изглеждат на лоши хора. Едни от тях се занимават с контрабанда от бедност, други – те са самотници, без деца, без близки, от любов към приключенията. Убитият на наша територия от наши войници контрабандист е татарин. Аз не се вгледах добре в него, но ми се стори да е беден човек. Лактите на антерията му бяха закърпени. И каква контрабанда е носил? Една рула гьон, около 20-25 кг, едно чувалче сапун и една кутия цигарени книжки. Всичко той беше разпиляно около него. Войниците бяха покрили трупа с трева. Когато докторът щеше да започне аутопсията, каза да махне тревата и да открият трупа. Обърнаха го по гръб и когато разкопчаха антерията му, падна нещо от пасата му, завито в хартия. Докторът го разкъна. Показаха се две червени дървени свирчици, каквито се продават по панелите. Докторът ги загърна пак в хартията и ги тури на страна. Аз започнах да пиша съдебно-медицинския акт, както ми диктуваше докторът. Труп на 45-50 годишен мъж, добре развито и добре охранено тяло, под лявата град рано от огнестрелно оръжие. Малко по-късно докторът се поумори и като повика един войник да тури в устата му една цигара и да я запали, той сам не искаше да пипа нищо с изцапаните си каучукови ръкавици, потърси с очи пакета, позамисли се и каза: видя ли свирчиците? Той трябва да имал деца и на тях ги е носил. Ех, такво с нещо е живота. Сряда, 28 август. Нещо особено забелязвам в тукашните места. След като заседне слънце и се мръкне добре, в продължение на един час става много тъмно, а след той тъмнината постепенно се разсейва и става толкова светло, че не само може да се вижда добре, но могат да се различават и отделните цветове. Като че грее месечина или като че са бели нощи. Да се назначават патрули тъкно в тия часове, това затъмняване ще е известно на бегачите и те навярно гледат да се възползват от него. Четвъртък, 29 август. Селата отвъд границата са все български. Сега цял ден полето е пълно с хора. Забелязал съм, че когато минавам по границата, уния, които са отсам у нас, нито ме и поглеждат. Напротив, българите, които са оттатък, били те мъже или жени, каквото и да работят, ще спрат и ще ме гледат, докато замина. След той пак ще продължат работата си. Приказвах с едного, който го товареше снопи до самата граница. И моден човек изглежда да е добре облечен. Преди казва, когато бяхме свободни, като додеше някой стражар, не му давахме хляб, не му давахме и чевик за коня. От партизанство го правехме, от мушотия. Сега, като доде наш стражар, всичко ще му дадем. Аз самичък ще взема да разведа коня. Не коня му, но туша си да събуе и него ще развеждам като кон. Събота, 31 август. Тая сутрин на разсъмване хванахме един контрабандист пред самия пост. Когато го хванали войниците, той взел да се бие по главата с юмруци. От 20 години рекал, минавам таз граница, знае пътя, знае местата. Как ми се объркал ума таз сутрин. Като излязох на този път, мислех, че съм излязъл на пътя за Сеново. А пък то, вървях и право на пост. Вторник, 3 септември. Много жени и на хубави отблизо губят. Открива се някой недостатък, макар малък, макар грижливо прикрива. И разочарованието иде много бързо. Снона не е тъй. Колкото я гледам, по-хубава, по-жива, по-очарователна изглежда. Как се минят очите й, как бляса грее в тях и колко е изразителен погледът й. В очите си чете вече той, което мисли, което не одобрява или което е приятно, което се кани да каже или което ще премълчи. Което е пред мене, струва ми се, че я виждам за първи път. Когато си отиде,
Образът ти, все тъй жив и ясен, още стои пред мене. Петък, 6 септември. Като наблюдавам селените от Сеново, виждам, че всички могат да се разделят на три категории. Богати от средна ръка и бедни. Богатите нямат нужда от държавна помощ. Средните също могат да се оставят сами на себе си. Те как ще си помогнат? Всяка държавна помощ, напротив, трябва да се отправя и да достига само до бедните. И колко може да се направи? Аз, например, бих постъпил тъй. Училищните, черковните и държавните земи, колкото ги има, би ги събрал наедно. Ще се получи земя, колкото на едно голямо стопанство. Всички бедни селени, каквито са всички крайници, Велко, дядо Пейовите синове, Нейчо, Йови, Динката и други, ще бъдат зачислени в това стопанство, в тая селска за другата идея, наречем. Всеки ще влезе с парчето земя, което има, с добитъка си, с колата си или само с работните си ръце, на себе си и на семейството си. Ще работят като в някой чифлик, но чифлика ще бъде техни. Ще бъдат като братя. За всички ще има работа, всички ще се ползват еднакво от плодовете на труда си. Още от сега може да се предвиди, че ще има повече хора, отколкото са нужни за обработването на земята. Зато ще се уреди и птицевътство, овощарство, пчели. Чудеса могат да се направят. Това е една идея, един голям план, който аз подробно ще трябва да проуча и разработя. Понеделник, 9 септември. На пост номер 8, Каранчата, има едно куче, което войниците наричат Паша. То е голямо, черно, очите му гневно гледат и горят като въглени. Напоследък то е станало толкова зло, че войниците не смеят вече да говорят със себе си. Тъй като то се хвърля върху всеки човек и може да разкъса някого. Държа го не вързано, а в клетка, дето то се ръмжи и лае. Ще трябва ли да го застреляме или да го изпратим на постовете край морето, дето по-няма хора? Вторник, 10 септември. Пак ни се случи да заловим един интересен бегач. Той беше един българин от към Бадашките села. Стар човек, беден. Дрехите му бяха кръпка до кръпка. Изглеждаше да е глух или се преструваше на глух. Повтаряше все едно и също. Дъщеря имам, жена без щепе, онуки имам, тях отивам да видя. Ще кажа една дума, а половин час ще мисли. Преди да го обискираме, казах му каквото има да го даде сам. Ето кмет е тук, Алекси беше при мен. Всичко ще се опише и негово ще си бъде. Той мисли, въздише, пъшка. После взе да бърка ту-тук, ту-там из дрехите си, като изваждаше по един, по два или по три златни Наполеона или лири. На масата се събра цяла купчина злато, 35 жълтици. Полиците се спогледаха смайли. Алекси също изгуби дума и ума. Четвъртък, 12 септември. Доде ми на ум една потребност от уредбата на селската задруга. Воденето на сметките трябва да става по възможност най-просто, за да не отнема много хора и да не избива бюрократизъм. Управлението трябва да е основано върху познати обичаи и правила в подобни случаи. Да напомня управлението на частните чифлици, на овчарските къшли, на зеленчуковите градини на габровците. А друга подробност – когато материалното положение на някой член на задругата се не измени, например, получи зестра или наследство и поради той придобива възможност да работи самостоятелно, той напуска задругата. Обратно, когато някой селени, богат или от средна ръка, по една или по друга причина обеднее, той ще потърси спасение в задругата. Но за всичко той аз ще трябва да помисля, да проуча някои работи и след той подробно да разработя плана и уредбата на задругата. Събота, 14 септември. Получих от ротния командир едно писмо, което аз очаквах. В щаба на ротата са получили сведения, че при мене на поста били идвали жени. Искат ми се обяснение, кои са тия жени и защо дохождат на границата. Събота, 14 септември. Откакто мама е при мене, можах да забележа колко много се изменила. По-рано бедността, лишенията и страданията я каляваха, даваха и сили и една особена коравина на духа.
Сега тя като че се бои да не изгуби едно щастие, за което дълги години е мечтала. Миналата вечер закъснях и се върнах на разсъмване. Цяла нощ тя стояла и ме чакала, без да мигне. От страх, от безпокойство и от умора, тя беше тъй изтощена, че приличаше на побъркана, на изумена. Страх ме беше да не ти се случи нещо, като гледах какво е тъмно, страх ме беше да не паднеш в някоя трапя. Това повтаряше. На другия ден, като се поободри и дойде на себе си, аз пак и попитах какво ще каже за Нона. Тя въздъхна и каза: «Мене да питаш, синко, не ми се ще. Пък ти каквото кажеш». Четвъртък, 19 септември. Получих ново писмо от ротния командир. Искат ми се по-подробни обяснения. Ясно е, че се прави от някого интрига. Говорих с Нона и тя е съгласна да открие всичко. Нас нищо не може да ни разтели. Пред Бога Нона е моя жена. Тя сама каза това. Мисля, че най-добрият отговор от моя страна ще бъде да дам рапорт, с който да поискам да ми се разреши да встъпя в брак. Така ще направим. Събота, 21 септември. Започнах този дневник, за да записвам преживяванията си и тъй като това го правя преди всичко за себе си, да бъда напълно искрен. Аз обичам Нона. Обичам. Каква слаба дума. Някога аз мислех, че ако поискам, заради майка си и заради сестра си, мога да отмина Нона, да не я обикна, или ако я обикна, да се оттегля на страна, когато поискам. Какво заблуждение! Сега виждам, че Нона е всичко за мене. Живот, смисъл на съществуването ми. Когато се радвам, когато чувствам, че живея, когато светът открива пред мене нещо от своя смисъл, аз мисля само за нея, за Нона. Колко пусти и безрадостни дни ми се сториха тия полета, когато дойдох тук. Като че бях попаднал в някаква пустиня. Сега е друго. Сега върз всичко Нона е сложила някакъв отпечатък от себе си. Когато вървя с някой път, пътищата и с тия широки рамени приличат на същества, които живеят свой живот. Аз чувствам живите следи, които Нона е оставила след себе си. Нещо от блеска на очите й, от усмивката и гласа й, от тропата на коли й. Тия полета като че са създадени за Нона и Нона за тях. В мене е още живо първото впечатление, първата среща с нея. Двама с Милчевски я видяхме да иде с кабриолета си между нивите. Наближаваше жена тогава. От двете страни се люлееха класове, а тя, изгоряла от слънцето, усмихната и хубава, викаше нещо на Милчевски и махаше с ръка. Не знае защо още тогава си помислих каква е като събудива. И тъй като тук няма нито гори, нито реки, аз веднага трябваше да прибавя в ума си събудива на житата. Като прочете последния ред и погледът му се премести върху бялата и чиста страница, Галчев взе перото, натопи го в мастилницата и развълнуван, усмихнат, приготви се да пише. В същия миг долу телефонът зазвъня и Хубен още от стълбата извика: «Господин подпоручик, ротният командир ви вика!» Галчев слезе долу и дълго време стоя на телефона. Сам той не приказваше. Слушаше само и от време на време проговорваше: «Разбирам, господин капитан. Слушам, господин капитан». Когато остави слушалката, лицето му беше се изменило. Беше станало бледно и замислено. Въпреки той, той почувства, че го обзема това нервно възбуждане, което го обземаше пред всяка важна работа. Той заповяда да прегнат веднага каруцата и четирима войници, които щяха да додат с него, да се стегнат в пълна бойна амуниция. Сам той се затича нагоре по стълбите, за да се приготви. За дневника си той беше забравил и чудно му се видя, когато го намери разтворен на масата. За миг той помисли да го остави тъй, както си е, и да продължи да пише, когато се върне. Но след той го прибра в чекмеджето, заключи го и взе ключа със себе си. Веселото му настроение изведнъж го остави.
нямаше никакво съмнение, че размирисите по селата са започнали. Той се облече набързо и слезе долу. Каруцата беше готова. Войниците с пушки в ръце бяха се качили. Галчев хвърли цигарата и се качи отпред при Хубена. Каруцата влезе в пътя и задрънка в тъмнината надолу по границата.